За някои пътуването гратис в обществения транспорт е нещо обичайно. Много по-необичайно е да си купиш билет за градски транспорт и изведнъж да се окажеш нарушител. Такъв е случаят на Надежда Ганева. Отивам на спирката на Зимния дворец в Студентски град и си закупувам два билета от павилион. Качвам се в автобуса, не обръщам внимание изобщо на билетите, дупча го, прибирам го в джоба и на Оглав мост се качват контрольори. И съответно те ми казват откъде ли закупи този билет, защото той не е в ред. Слизам долу от автобуса и контрольора ми обяснява, ами тези билети са фалшиви, те нямат воден знак, номерата им са еднакви и аз изобщо не съм забелязала. Дигна го той да ми покаже, че няма воден знак и започна да ме разпитва откъде съм го купила, как, кога, как съм го купила и така. След време ми се обаждат от районното да ходя да дам обяснения и отидох, написах няколко реда. Те ми казаха, че има много други случаи в София и вече от последната една година наистина са много зачестяли. И това е мой случай. Случаят на Надежда в момента се разглежда от органите на МВР. Той е повод да се замислим за срещите си с всякакви ментета от ежедневието.